Здравейте всички, аз съм Любо, а това е Рацио подкаст с нашата серия Vox Nihili. В нея, заедно с Стоян Ставро, говорим за основните пресечни точки между наука, етика, право и философия. Стоян вече от няколко години захождаме към много и различни теми. Някои са с съществено обществено значение, като например тираджи и инфлуенсъри, други са с по-малко такъв залог, като примерно темата за климата или съответно темата за аборти. В последните 5 години правим събития, подкасти, както виждате, може би в момента и видеа по чапката на Vox Nihili, а в последните няколко седмици решихме да направим и серия, която да е свързана с града. И съответно днескашният епизод за бедствията е свързан именно с тематиките за града. За тези от вас, които ни слушат за първи път, най-активният деятел в рамките на Vox Nihili е Стоян Ставро, един своеобразен ренесансов човек. Стоян е юрист, философ, ръководител е на секция етически изследвания към БАН, преподавател е по биоправо, основател е на платформата Преизвикай правото и от, мисля, че вече около година и половина е основател на Лексебра, което е онлайн експертна правна система за съдебна практика. И така, днес в епизода планираме да говорим за бедствия, за превенция на бедствия, какво представляват също бедствията и наш гост ще бъде Станимира Николова. Станимира е урбанист, тя има серия различни интереси, свързани с пространствените и мрежови анализи, мобилността, осигуряването на свързаност между отделни територии, анализите на рисковите фактори на природните бедствия, както и превенция на рискове от бедствия и аварии. През последните години тя работи върху серия различни проекти, като например градски стандарт, като например Сподели квартала и серия други, а от 2018 година тя е част от екипа на София План. От 2022 година, от тази година, тя съответно също е и част от екипа на GAIT, Институт за големи данни в полза на интелигентното общество. Надявам се днескашния епизод да ви е интересен. Еми да, както винаги, най-лесно да започнем с закона, между другото, където има определение легално на бедствие. В крайна сметка, да, като ще говорим за бедствие, трябва да разберем какво е бедствие, тъй като, нали, закона е единствения, който може с главно за да каже какво е бедствие и да е валиден този отговор, както и друг път сме говорили. Пак стигаме до негово величество закона, който закон за защита от бедствията, член 2, пише следното за бедствие, доста дълго така на пръв поглед е изречението, което дефинира бедствие, но според мен е доста богато и на значение. Това е значително нарушаване на нормалното функциониране на обществото, значи нещо ненормално е бедствието. Супер. Предизвикано от природни явления или от човешка дейност и водещо до негативни последици за живота или здравето на населението, имуществото, икономиката и за околната среда, предотвратяването, овладяването и преодоляването на което надхвърля капацитета на системата за обслужване на обичайните дейности по защита на обществото. Това е изречение типично с множество подчинени такива вътре в него. Но най-важно според мен от тази дефиниция, която прочетохме, е наистина, че става просто нещо ненормално, т.е. нещо, което ние не очакваме да се случва и което е извънредно, т.е. извън, нали, това, което можем да постигнем с обичайните си дейности по защита на обществото. То може да бъде причинено от хората, може да бъде причинено или от природни явления, но в крайна сметка нещо, което ни изненадва обикновено, не е задължително всъщност, но е важно, че ни поставя пред някакво изпитание, защото ние трябва да действаме в една свръхспособност да се справим с него и най-вече поради тая причина се изисква предварително планиране на това, какво ще правим, когато се случи това бедствие, защото то изисква от нас много повече, отколкото обичайния ни живот изисква. И тук шефа на бедствията е Станимира. Много страшно звучи това. Шефа на бедствията. Това е като капитан Планета, ама наобратно малко такова. Да, нали, да. Имаше капитан Полюция, и след това има такова капитан Бедствие. Да. Примерно наводнения, такова, пожари. Да, всъщност не съм точно баш шефа на бедствията, защото работя само 2 години в тази тема, за да анализирам какви са ни рисковете, какво е бедствие, какви са ни рисковете, какво засяга тези рискове, какъв териториален и пространствен аспект имат те, т.е. къде могат да попаднат като зона, като територия
и кои институции, кои хора трябва да си взаимодействат, за да имаме превенция, за да имаме синхронизирана работа и кои други институции трябва да работят някакви други планове или да предприемат други действия, за да подпомогнат институциите от местната и от националната власт, които се занимават пряко с това да действат, когато има настъпило бедствие. А Стоян каза, че в крайна сметка бедствията са не само неща, които са природни, те също и вследствие на дейност на хора и прочее. Можем ли да се съберем все пак някакви примери за бедствия, да опишем какво представлява бедствия, има ли класификация на различни бедствия, да започнем от някъде с малко структура? Има, да. Разбира се, Законът за защита от бедствия ни дава точно това. Той ни казва кои са видовете бедствия, изборява ги всичките те и казва кои са тези, които са най-възможни да се случат и за кои трябва задължително една община в България да си направи планове за защита от тези бедствия. Най-общо казано, това са наводненията, земетресенията и авариите. Ядрените аварии. Като последното, е нещо, което се надяваме със сигурност никога да не се случи. Много трудно и много непредвидено се... Много трудно се реализира един план, който е за защита от ядрени аварии. Но пък другите, през годините е имало много ситуации, в които общината, столична община, но и България да се получат от различни бедствия, различни ситуации и да може да направят една оперативна програма какво да се прави при настъпване на бедствие и кой трябва да го прави това нещо. Като според мен е много важно да погледнем и другата страна на нещата, другите бедствия, за които казваме, че е възможно да се случат, но не е задължително изрично да си правим програми и планове за защита. Това са тези екстремни валежи, екстремни бури, засушавания, заледявания, прекомерни топлини или така наречения риск от топлинен остров, горски пожари и така нататък. Имаме още доста видове. Като според мен последните години все повече се наблюдава тези кратки, но тежки явления за населението, като екстремни валежи или пък засушавания, прекомерни топлини, които обикновено ние усещаме като... Абе, спомням си, че миналото лято не беше толкова топло, обаче не си много сигурен как да оцениш каква е промяната. Аз това ще те питам всъщност, дали има нови бедствия, така се каже, в цялата тази класификация. Раждат ли се нови? Със сигурност има такива като земетресения, вулкани, примерно, се сещам, накар че едва ли това ще се правим план. Едва ли Витоша ще изригне. Що не? Не знам, нали? Не е вулкан. Но идеята ми е, че най-вероятно се появяват и нови. Има такива, които са стари познати. Бедствия, които определят облика геологическия на Земята. Сигурно ги познаваме добре. И ги чакаме. В Америка има такива супер вулканите обикновено. Те са бедствия, които даже не може да имаме план срещу тях. Случат ли се повечето от учените, които... Поне аз съм чувал, аз нямам голяма експертиза тук, но смятам, че случили са, няма кой знае какво може да правим, само ще ограничим последиците, колкото е възможно да оцелеем. Тоест, това влизаме в постапокалиптичен такъв сценарий. Въпросът е обаче, че може би това, което казате с тези топлинни вълни, които доскоро не бяха познати почти на никой в България, но сега станаха много модерни и най-вероятно те също се борят за такъв етикет бедствие, покрай този топлинен остров и така нататък. Тоест, виждаш ли такава динамика в видовете бедствия, която води до създаването на нов тип бедствия в резултат от някакви процеси, които наблюдаваме, или в резултат на нашата по-голяма чувствителност към тези събития? Нови съвсем не, но можем да видим причините, за които обикновено следват едно голямо бедствие. Преди време не е имало толкова горещи температури, не е имало толкова топли дни или толкова много топли дни, не е имало толкова интензивни валежи за кратко време. И в резултат на това много често накрая от натрупване се получава едно голямо бедствие, на което хората не могат да реагират. Разбира се, щаба, който се свиква за действия при настъпило бедствие, си работи и знае как да действа, но населението обикновено е в шок, защото не знае точно откъде е дошло това нещо. А то всъщност всички тези неща, за които ние си говорихме преди малко, като
бедствия, които са познати, но не са настъпвали толкова често до сега, стават все по-чести, по-явни, по-осезаеми за хората. Това е различно. Чувствителността някак се променя. Което може би наистина, това, което каза Стоян за чувствителността, малко и говори за това, че имаме може би просто и по-високи стандарти за какво е за голям сигурност. Проблем. И за сигурност. Да, и желанието за сигурност. И със сигурност от преди 100 години, нали, най-малкото, нали, средната продължителност на живота се е вдигнала, нали, количеството деца, които оживяват след раждането, се е вдигнало, нали, което е положително, и серия такива, нали, неща, свързани с благоденствие, са се подобрили. Съответно, бихме предпочели, нали, да не умираме от адска жега, докато преди просто може би хора да си умирали от адска жега. Не ме прави впечатление. Бе, най-вероятно ме прави впечатление, обаче, нали, когато започваме... Помреш нищо, но ти прави впечатление. Да, в смисъл, най-вероятно, като поизчистиме някакви ключови проблеми, свързани с продоволствие, неща и така нататък, започваме лека полека да бутаме стрелката нататък. Нали, съответно, неща стават по-големи проблеми на фона на останалите. Да, да. Всъщност това е нещо хубаво, защото повишавайки си стандарта, започваме да разбираме, че има още повече накъде. И аз още тук мога да кажа, че всъщност е важно, освен това, че хората вече живеят повече и се чувстват по-добре, да започнат да се замислят малко и за това те какво оставят на обществото и как те влияят, за да се случи едно бедствие, или пък въобще как влияят на околната среда. Аз как мога да случа едно бедствие? Ако реша да случа бедствие, как мога да направя? В смисъл, има ли някакъв гайд? Не му казвай, ще го направи. Няма да разбереш, че си част от това, но със сигурност ти и още много хора през годините ще допринесат за нещо, което е много тъжно, но много често не се осъзнава точно този факт, че с всички действия и с всички бездействия ние подпомагаме или пък предотвратяваме бедствие. И за мен, примерно, е много важно хората да разберат, че могат да подпомогнат този процес, да се случват по-малко неща, които ни накърняват стандарта на живот. А добре, като казваш, че ние имаме влияние върху върху случването или неслучването на някакво бедствие, нали, то най-вероятно говорим за някаква тип превенция. Нали? Смисъл, да, че най-вероятно не само на държавно ниво, но и на единично ниво може да предприемем мерки, които предотвратяват някакви видове бедствия. Смисъл, как биха изглеждали тия неща? Да, може ми трябва, като например да използваме по-малко електричество, да внимаваме дали се движим всеки ден с кола, нужно ли ни е това, влияем ли по някакъв начин нашите действия на климата, подпомагаме ли процеса по рециклиране на отпадъци, каква вода пием, колко пластмаса използваме. Всички такива малки неща, които обикновено говорим, когато става въпрос за опазване на околната среда, те всъщност, според мен лично, са свързани с бедствията. Но те са и някакви такива по-скоро микроотговорности, тези неща, които ти казвам. В смисъл, те със сигурност влияят върху крайния резултат, но те някакси са отместени с едно действие, поне там, през човек се или през някаква серия от действия, докато се стигне до крайния ефект. Нали, най-вероятно, ако всички сме страшни тъпаци и съответно консумираме много повече енергия, доколко ни трябва, което най-вероятно е факт. Нали, това, нали, не е полезно за природата, защото най-вероятно сме ефективни в нали, отделянето съответно на карбонови емисии и неща и така нататък и така нататък. Обаче, това не е също като да кажем, аз ще причиня свлачище. Нали, смисъл, някакси отговорността е много по-размита по този начин. Има ли някакви неща, където, примерно, ако ето да кажем, аз имам голям двор, нямам голям двор, но ако има голям двор, и той съответно целия е залесен с нали, някакви дългогодишни борове и така нататък. Сега примерно подозирам, че ако аз отида и ги изсека всичките, нали, изнъж аз лично повишавам риска от свлачища в дадения регион. И това е много по-директно от това да не си изхвърля бутилката. Така е. Нали, така? Да, така е. Особено ако имота ти е близо пък до река, много по-голям риск има после водата да не може да се задържи там, където е коритото на реката, а да стане по-бърза и по-мощна по продължението на коритото на реката и да причини някъде другаде нежелани последствия. Да излезе от коритото, да разбие бент, да влезе в някой чущ имот. Мен това ме притесняваше, това, което исках да кажа преди малко, че отново тръгваме към бедствието
през темата за вината. В смисъл, изведнъж се оказва, че всички ние сме виновни за бедствията, които по принцип са извън нашия контрол. И аз това, което чувам до някъде, е свързано с това, че се акумулират някакви ефекти от нашето въздействие върху природата, които изведнъж не стигат някаква критична маса и предизвикват процеси, които са извънредни по своя характер. Нали? Това ми се струва окей, нали, като концепция. Но въпросът е, че ако продължим една крачка и кажем, вие трябва да правите това или това, и в зависимост от това, което правите, разбирам дали вие сте виновни утре, като реката, нали, прилее и залее две села, това вече ми се струва малко по-различен разговор, защото не случайно плановете и изобщо цялото противодействие на бедствията е извадено от индивидуалния контрол на хората и е дадено на определени държавни и общински органи, т.е. на властта е дадено. Т.е. природата може да бие с власт. Нали? Затова едно време това беше шега, нали? Че ние имаме хубава страна, защото нямаме държава. Точно обратно е, страната може да стане много лоша, когато нямаме държава. И всъщност при бедствията това е едно точно взаимодействие между държавата и страната. Защото държавата трябва да по някакъв начин да е готова, хайде да не кажа, че ефективно ще се справи, но да е готова да се изправи срещу бедствието. И тя трябва да организира тези процеси през тези планове, за които ти каза, щабове и прочее и така нататък. Точно щабове по Вебер на властта, която, нали, по някакъв начин се изправи противодействие на природа. И когато това нещо започне да се превръща в, нали, микронаратив за всеки един, който е виновен с действията си, мен ми се струва, че това е едно много лесно оправдание за властта. Не казвам, че не трябва да знаем и не трябва да внимаваме какво правим и не трябва да бъдем санкционирани. Примерно защото, това, което ми каза, като попита Любо за това, дай пример как може да направим едно бедствие. Аз обичам много хора по планина и то даже по по-ниски планинки, наскоро около Търново. И там минават по тези планини, ти познаваш, между другото, ти си Търновлия, както така, Асеневец. Там минават едни хора с мотори, с какво ли не, по едни хубави, много красиви такива бъбали, нали, балончета от природа, грубо казвам. И те минават по едно и също място и малко по малко това ерозира като път. И в един момент, нали, изглежда буквално като наранена, все едно плаче, особено есенно време, когато се оголи всичко и се виждат, нали, те артерии, по които са минавали хора, но не толкова хора, ами са бягали там на едно ултра пак някакъв маратон, след това минават някакви с колелета, след това минават някакви с АТВ-та. С какво ли не да. И разрушават тотално всякакви пътища, по които после почва да текат реки. Те реки правят, замръзват, пак са, нали, пак се размразяват и правят все по-дълбоки, нали, прорази, буквално като рани върху. Толкова очевидно е, нали, това сравнение с раните върху тъканта на човешко тяло, че, нали, много често съм си казвал да му се не види те, ако ги хвана, и съм влизал в конфликт с хора, които са. Разбира се, аз вървя пеша, сега трудно, първо ще го догоня и второ, най-вероятно той ще излезе победител, защото е технологично по-сериозно въоръжен, но влизам в конфликт, сващал съм си как влизам в конфликт, даже веднъж обляках в едни такива зелени дрехи, а са правя на горски. Едва ли не, за да мога да им се карам. Всъщност, защо го казвам това? Защото липсва той, който трябва да се кара. Липсва горския. Липсва държавата, която да направи не глоби, общината, която да забрани хоренето там с такива АТВ-та и всякакви бокуци, нали, в парк, който е, нали, затворен за пешеходно вървение, за хора, които да се радват на природата и така нататък. И когато общината се случи, нали, близалката, докато аз се карам с някакви хора, които влизат с моторетки вътре, ми нито един от нас двамата деца караме не е виновен. Разбираш, просто няма хора, които да отидат, най-вероятно не им плащат достатъчно, не ги знам къде са. Никой... Те просто нагубят. Аз не съм видял нито веднъж. Да, никой не съм е преувеличение. Очевидно има виновен, нали, от двамата. Смисъл, ако има нарушител... за виновен. Той, че очевидно е виновен, това, че не е наказан, това е друго нещо. Той не го прави по-малко невиновен. Това е, според мен, голямата вина е той, който не наказва, а е длъжен да накаже. Тоест и това са и двамата си виновни. Тогава имаш общината. Нарушителя, който съответно е направил нарушението, той е виновен и общината е виновна, че не си е свършила работата. Да, ма кой е по-виновен? Защото то, като видиш, че не мога да, като видиш, че няма контрол, да, в крайна сметка, какъв е проблем да го правиш още един път и още един път и още един път. Защото това е просто ясно сигнализирано от страна на общината. Нас не интересува тая ерозия тук, където се вижда от 10 км. Това е очевидно, че не ги интересува въобще. А, едва ли не ги интересува? Ами, явно не ги интересува достатъчно, за да предприемем ефективни действия. И после да говорим за планиране. Обаче направите един план, нали, какво ще стане, ако вземем, че се случи свлачите, нали, на двата склона. За какъв ми е дрез да извинявате? Той е план. Ми в институциите много зависи какъв е капацитета. Тоест, много често капацитета е малък и трябва хората да се справят едновременно с това да правят плановете, да си пишат отчетите и да ходят и на терен. И аз лично смятам, че е по-добре да имаме точно граждани, които
са будни и които са на място и когато видят нещо могат да сигнализират и трябва да може да се чувства общата отговорност. То не е важно да си търсим вина за някакви такива малки неща, нали? По-скоро да гледаме винаги, а този е виновен за това, он си е виновен за това, а да чувстваме общата отговорност, че когато ти правиш нещо нередно, може твоя съсед да те... Как се казва? Да те докладва. Да, ако трябва да те докладва. Специален регламент има за това. И според мен това е нещо добро, защото не може институциите да бъдат на всяка крачка и да бъдат навсякъде и да гледат винаги какво се случва на терен. С което между другото съм съгласен. Нали, в крайна сметка ти изискваш някаква част от гражданското общество да не са дебили. Нали, ако трябва да имаш абсолютно перфектен апарат, който да проверява абсолютно всичко на всякъде. Това е относително. Да, ама представи си, аз в момента всичките видове провинения, които се случват, докато ние водим това подкаст, водкаст или каквото и да е. Нали, съответно ти имаш N на брой хора, като най-вероятно да зачислиш по един полицай на всеки един потенциален провинител, то няма да не стигне. Не? Ама не е това въпроса. Първо, че това са места, където по принцип няма хора обикновено, нали, в смисъл, които да правят този контрол. В смисъл, много рядко. Аз това ми е харесва на мен, точно там, където ходя специално, че нали, ходя сам цял ден и почти не виждам никой. Освен нали, някакви хора, които блъскат моторетките, нали, особено в кал. Те много обичат да е кално и целите да са в кал и да са нали, да фърлят и просто. Това разяжда пътищата и ги превръща в дупки. Видиш, аз все едно не ходя на нея. Аз също много харесвам мотоциклетисти, разбира се, погрешно. Проблемът е всъщност, че има освен нали, атмосферен климат, има и такъв нормативен, регулативен климат. Аз не съм срещу това да има общност да се контролира, напротив. В момента обаче се опитвам да набележа един много специфичен проблем, който е извън този разговор и той е свързан с това, че всъщност това не е приоритет. Нали, както медиите малко, сега ако се случи там свлачеще, всички ще разберат. Обаче ако някой кара с моторчето си там всяка събота и прави все по-дълбока дупката, която след това ще стане свечето, не, това няма да привлече вниманието на никой, не просто няма да привлече вниманието на никой, никой няма изобщо да заинтересува това нещо, дори да подам сигнал. Нали, тоест, да, чувствителност, която ние говорим, че всъщност тя се разширява и хората вече говорят за топлинни вълни, не знам с какви неща и прочее, всъщност е някаква супер имагинерна като явление. Защото едновременно с това ние изобщо по-голямото бедствие, знаеш какво е, ако затворят мола. Е, това вече е бедствие. Нали, тая чувствителност, виж как една бомба в районния съд, голям прас, няма ходен на дел. А бомба в... Кога се чу за бомба в нали, някои от основните молове? Нали? Това е бедствие вече. Е, виж каква чувствителност. Но че някой си кара нали, в нали, пътеки, които са пешеходни и са маркирани, да речем, за хора, които могат да ходят пеша. Нали, смисъл, това е голяма работа. Има ли убит? Няма. Някой изнасилен? Няма. Карай го по-леко, бе. Какво са се впрегнал? Нали? Обикновено така ми казват, когато тръгна да се боря нали, за тая общност, която нали, говорим в случай. Така че за мен всъщност това е така. Ние трябва да бъдем на място си, да защитаваме една или друга теза, която смятаме за правилно, включително с оглед на неправителяне на бедствия, но трябва да имаме и среда, в която имаме ясно послание, че нас не интересуват, освен нали, какво правим с моловете и някакви други неща, които, примерно, как фарчим парите за ставане на велоалеи и прочие, така нещата, които ако Европейския съд ни даде пари да следим за това нещо, веднага ще се окаже, че общината има капацитет. Или ще се развие административния капацитет, като направи нали, 5-6 обучения за 2-3 милиона. Минимум евро. Нали, изведнъж това ще стане много любопитно. Но това не означава, че има общност в България. Това не означава, че има държава, която нали, застава срещу природата тогава, когато иска да я по някакъв начин промени. И затова за мен, каквото и да говорим нали, за това така, дисперсиране на вината, т.е. за прехвърляне към общността на отговорността, което категорично е така, защото наистина общината и общността са две неща, които се репрезентират взаимно. Нали, ако нямаме власт, която да покаже нали, какво е важно и защо това е важно, а не да дава под наем планината за някакъв ултрамаратон с колелета и да минат 2000 колелета да минат. Значи 2000 това са по две колела, нали, да речем. Те не са две, примерно сигурно са по-малко. 1000, ама 2000 стават, защото са две колела. Да минат по едно и също място. Значи няма как да не се промени този път. Разбираш, защото той е направен от... Не е направен от асфалт. И асфалт да и той ще се амортизира. И след това общината забравя за този път.
Управете го, задължете хората, които организират, нали, това събитие, след това да минат, да го оправят, да, да слот някаква настилка. Не знам, не разбирам достатъчно, да знам какво точно трябва да направят. Да, да заздравят, нали, всъщност това, което са предизвикали като ерозия или като въздействие върху почвата. Това е елементарно нещо. И да, даже това трябва да го изискват следващия път да ги пуснат. Някой до три да го провери. Това какъв капацитет точно изисква. Това за мен е просто липса на категорично всякаква чувствителност страна на нашите общини за много такива дребни елементарни неща. Иначе като трябва да направим конференция, в която да обявим резултатите, нали? Както и за управление на отпадъци, но това е друга тема. Нали? В смисъл, тогава сме всичките там и говорим с много, много добри инфографики, нали? И всичко е перфектно. Обаче всъщност аз наистина не го виждам това. Може би нещо съм се затворил покрай пандемията и нямам контакт със света, но аз не виждам, особено пак казвам, тук директно говоря за Търно, защото там има поглед върху това, аз не виждам общината по някакъв начин изобщо да и дреме за това нещо. Нали? Просто не го виждам. И затова остава ние сами да се справим. Няма да се справим сами. Това, което каза Мира всъщност, че ние няма да го предизвикаме това бедствие сами, но ние не можем да се справим с него сами. Там е, това е интересното на бедствието според мен, че то ни изправя пред необходимостта да сме общност. Ако искаме да оцелем след бедствието, ние трябва да сме общност по време на случването му, което е много трудно, но най-вече след него. След него. Добре е да бъдем общност и преди него. Тогава ще не е доста по-лесно. Даже най-важно. Ние тогава сме в помоловете. Нали, смисъл, от факт. Ами, аз се замислих върху това, което каза, и всъщност имам хипотезата, че първо не трябва да си мислим, че всичко, което се коментира по медиите, е всичко, което се случва, защото то е много голямо и наистина има един много голям информационен шум, който много ни обърква. Много лесно можем да се хлъснем по това да си кажем само това, което се коментира, само това се случва и общините само по това нещо работят. Има много неща, които са важни и които са ценни, за които хората си вършат работата, но то остава скрито и остава само вътрешно за експерти, защото обикновено са тежки теми, никой не го интересува, никой не иска да го чуе и много често, за съжаление, това са и бедствията. Много малко се говори за тези неща, много малко се говори за рисковете и когато разработвахме в София план програма за София, всъщност точно това си заговорихме, че има нужда малко повече да се говори за риска, за да стане някаква достъпна тема, не нещо, от което хората се страхуват, защото когато се заговори за риск от наводнение, хората си представят как просто водата стига до тях и край, по къщнината им си отива. И всъщност е по-важно да си говорим по-отрано за рисковете и да се покаже, че и държавата, и общината, много хора са ангажирани с тези неща, за да се говори повече, да се ангажират и повече хора и да стане някаква достъпна тема. Ти имаш такива добри практики, които можеш да ни кажеш? Една. Или нещо, за включване което да показва, на граждани. За начин, по който общината наистина адресирала някакъв проблем, свързан с такава колективна отговорност. Тоест, тук, тъй като всеки един от нас допринася, е необходима някаква обща регулация, която да регулира поведението, така че ние да не допринасяме по този начин, защото не може всеки да се спаси тук, не е всеки сам се преценя. Тоест, не може това нещо да се случи, ако искаме да регулираме този процес, когато е толкова раздробен. Тоест, някой трябва да дойде и да каже, чак сега, има правила, нали? Ти ще се движиш отдясно, на сутвара, като светне е червено, спираш, нали, и след това продължаваш. Ако не спреш, дойдеш да глуба. Същата работа е, нали, в тези неща, които предизвикат някакви бедствия. Има ли такива добри практики? Не знам, аз не съм питал наистина министерството, трябва да го питам колко глоби е наложило за нарушения, примерно на правила, свързани с ерозия на горски пътеки, но има ли добри практики, които можем да покажем, че действително всъщност проблема е комуникационен. Тоест, общините не могат да комуникират добре и не излизат по медиите да ги приказват тези неща. И затова всъщност така, иначе те са много добре се справят с това нещо. Не бих казала, че имаме в България добри практики за това нещо. През годините много са се опитвали, включително и ние като представители на общинско предприятие сме се опитвали. Да говори се за това нещо, но най-голямата тема и най-трудната тема всъщност е първо от институциите да си говорят помежду си. Защото за планове за защита от бедствия и за оперативни действия, как се действа, когато е настъпило вече едно бедствие, си има извървяна пътека на национално ниво. Хората са, специалистите са разработили система, по която се действа. Но когато трябва да акцентираш какви мерки трябва да бъдат приложени на местно ниво и да вкараш вътре и гражданите, аз лично не мога да се сетя за много добър пример, който да ни каже ето точно така се прави, поне в България. В програма за София акцентирахме върху това, че трябва да се вземе от предвид и гражданите и да се
поставят на дневен ред обучения сред хората, особено тези, които са в близост до зони, които са рискови, което е добра стъпка и знам, че вече се работи в тази посока, но пък се сещам за Виена и за това как те представиха преди време техния план за защита от бедствия, защото знаете, там е Дунав, 70-те години е имало много голям проблем с наводнение, активен град. Много често София се сравнява с Дунав, защото като население и като големина са сходни двата града. И много често просто стигам до Виена като пример. Знам, че 70-те години имало много голямо наводнение. Обхванало е много голяма част от града и е било наистина голямо бедствие. И при последващите планове и действия, може би около 5 години специалистите са комуникирали с хората от околните села и градове, не във Виена, са комуникирали защо трябва да се променят коритата на реките, които са в селата им и в околностите им, и защо ще има един много дълъг процес, през който ще виждат строителни дейности, ще виждат ремонти, които може би ще им затруднява предвижването. И мисля, че 2016 година бях там. Един човек ни разказваше точно за този процес, защото се попаднахме на главния инженер, който е посветил 30 години от работата си в това много реки да се върнат в естествени корита, за да може малко по-малко вода с малко по-малка скорост на водата да се влива в Дунав. И проекта години по-късно е успешен вече. 2016 година бях там. Или 2015 беше успешен. Имаше екип, по които може да се разходим. Имаше си такива по-плитки места, на които се предполага, че ще е много бавно и ще е много, много бавна и спокойна водата. Когато има нужда от повече обеми, от ретензионни обеми, ще се разлее реката посока местните ниви. Но това е, може би, така за мен лично добър пример, защото са били включени местните хора, информирани, са отделени са години за информиране и за разбиране защо това ни е нужно, на тях им е нужно и години по-късно се е случило. А колко време е отнело целият този проект? Ми не съм много сигурна, но той каза, че 30 години е работил по това, което включва и планирането, и включването на гражданите. Защото това ми звучи супер депресиращо, ако тази съм честен. Нали, освен, че очевидно е някаква монументална интелектуална работа, за да мога да се направи нещо, което да работи. Нали, другото е, че явно те също е трябвало да се борят с част от този проблем, който ние сега в момента обсъждаме, нали, че съответно трябва да има някаква интегрирана политика, която да минава през, нали, гражданите като активна част от, нали, въвеждането на някакъв план в действие. Най-вероятно, нали, във Виена е малко по-различен ландшафт на социума. Нали, може би накара АТВ-та до Дунава. Не знам. В смисъл, тук не съм специалист. Не съм специалист, както и Стоян. Идеята ми е, че това, ако наистина отнема някакъв такъв порядък на десетилетия и така нататък, нали, особено като погледнем чисто приходите на общината, която е във Виена, спрямо това, което е примерно при нас, дори да сравним с София, нали, не е фантастично. Тоест, ние това, което сравняваме, изведнъж е съществено по-малко овластени органи, с много по-малък бюджет, с частично хора, които сме някакви дебили. Нали, смисъл, най-малко и аз не съм наясно изобщо какво е необходимо за подобряването на обществената среда в София. Нямам никаква идея. Не знам какви тази са коритата. Някой тази ми каже. Но нямам никаква заявка, че ще го разбера и че дам правен наклон. Трябва да в подлеза на България, къде беше там, до Мол България. Uh-huh. Отдолу има едни такива големи рисунки, снимки на бедствия, обясняват какво е бедствие, как се реагира първо, отивам, второ, трето, между другото. Това е комуникационна стратегия, единствена, която съм виждал по отношение на бедствието, но наистина е интересно. Да. Веднъж даже се справи към коста, да няма наводнение в Бодлеза, защото, нали, по-скоро това ще е комуникационната стратегия. Щях да го видя в действие, то всъщност беше снимка. Но няколко такива снимки, да, и се пише какво трябва да се направи.
Първо, второ, трето. Вокс нихили е комуникационно бедствие, ако питаш мен. Е, това е друго тип бедствие сега. Това е авария, защото е резултат от човешка дейност. Е, идеята ми е, че нали, като сравняваме нали, Виена и София или Виена и Велико Търново, нали, най-вероятно има серия паралели, но повече има разлики. Е, и съответно, можем ли да кажем, че може да приложим тогава чужди в кавички практики, нали, при положение, че имаме толкова много различни включително културни особености? Не би трябвало директно да взимаме някаква практика и да я прилагаме. Според мен това е най-грешното нещо, което се опитваме да направим. Винаги трябва да гледаме какво са направили другите. Ако можем да се срещнем с тях, също е полезно. Дори и онлайн вече е стана много лесно. Но трябва да се пречупи това, което е направено през нашата призма. И наистина нашата призма е различна, особено заради това как обществото ни възприема различните неща. Как възприема всеки един проект в град или в село, много силно казва, че не сме готови за много промени. Защото когато човек е свикнал да живее по един начин и ти искаш с един проект да му подобриш качеството на живот, обаче му променяш ежедневието, обикновено той не е щастлив. Така че всичко трябва да бъде пречупено и може би при нас даже ще отнеме повече време да се комуникира едно действие, да се разбере защо един процес е важен, отколкото във Виена е било. А при нас кои са най-така котираните или най-често срещни, макар ще нали, слуши извънредни, но бедствия? Може би наводненията сеща, наводненията но това е най-сериозно, най-често срещаното бедствие, с което най-често се сблъскваме и съответно може би сме най-подготвени. Да. И да се оказва май, че не съвсем. Защото наскоро нали, наводнението около Карлово, казаха, че пак не сме подготвени. Да, там беше много изненадващо за мащабите, които се случиха, но институциите тогава реагираха супер бързо, много на време. Но реагираха. Реагираха, да. Да, трябваше да реагират, а не да... Ами то през годините е имало планове, да. Но това, което се е случило, доколкото аз знам, при последното наводнение на трите села, на Каравелово, Богдан и Слатина, наистина не е имало как да се предвиди, защото мащабите на водата са едни. Тези обилни валежи, за които отдеве си говорихме, са едно нещо от всичко, което се е случило там. Там, доколкото разбрах и сечта на дървета, която се е случвала в гората, регламентирана с документи, не знам точно какъв е бил процесът, но се твърди, че е била регламентирана. Просто синхрона на различни събития е бил толкова навременен и толкова съвършен, че никой не е можел да предвиди какво количество вода точно ще мине през. Между другото, сега, когато казваш предвиди, има още един глагол предотврати. В правото с форс-мажора е свързано това. Непреодолимата сила. Между другото, доста сериозно понятие. Знам дали спомняте, в Крушуна имаше едно свлачище, от което починаха едни хора, които след това един чужденец беше, след което бяха предявили искове спрямо общината, че всъщност тя е виновна за това, че сега ще обърна палачинката, защото аз не смятам, че общината и държавата не е виновна, но смятам, че те са част, нали, не може да се, трябва да се разпрели отговорността, така да се каже, и да има много ясни регулации за това, но бяха ги обвинили, спечелиха много сериозни пари, буквално щяха да фалират на тая община, защото те няма да ги платите, за нея имущество не вреди в резултат на настъпила смърт на свлачеще. Беше много публичен. Такъв публичен не, но важен такъв прецедент на Върховния касационен съд. Може ли община да фалира? Еми, като свърши бюджета, какво правим? Някой трябва да финансира. Държавата ще финансира. Държавата взима заем от държавата. Може. Тоест не може да фалира ефективно. Може да фалира ефективно, но ще продължи да работи. Нали? Все пак, защото има община. Да. Смисъл такъв ще остане на минус, чисто счетоводно най-вероятно, но все ще трябва да се намерят някакви пари, но тогава вече тази община, наистина като е в несъстоятелност, така да се каже, нали? Трудно може да управлява тази местност, която уж владее. Но друг ми беше въпросът, че всъщност това дали може да бъде предвидено, е само част, така да се каже, от онова, което трябва да направим. Нали? Не само да предвидим. Ние трябва да сме готови да го предотвратим. Като тук нали, има много голямо, в това дело беше много важно, тъй като участвах по един и друг начин в него, беше много важно да се разбере какво точно сме длъжни да предвидим. Тоест каква е грижата, която включително на една община, да речем, трябва да
положи, за да предвиди какво би се случило сега, ако има някакви сум валежи, нали, и тръгне, нали, по една екопътека вечна. И ако се случи, нали, тя трябва да спре и т.н. И сега всъщност това предвиждане зависи от голяма степен от достиженията на науката, нали, техниката и така нататък. Но сега едно е една община, нали, малка с бюджет от не знам с колко хиляди лева, друго е НАСА да предвижда, нали, такива събития. НАСА би предвидила доста повече неща и с бюджета и би могла да се справи с тях много по-добре. Така че има някаква степен, както казвам, нали, всъщност, че има някаква степен, до която ние, нали, трябва да обвиним общината за това, че тя го е предвидела или не го е предвидела. Защото наистина има нещо, което не може да го предвиди. Но това е само единия компонент. Другият компонент е да го предотврати, т.е. да има някакви средства, с които макар и да не мога да го предвиди, че утре в 6 часа ще стане, нали, да извънне и половин час преди това на кмета да му звънне телефона, че да отиде да посрещне бедствието, нали, да отреже в лентата и да каже, че аз влачище. Оп, давай, заповядай. Свличай се, да. Да го хванем докато още, нали, първата му. Нали, не можем да го правим това нещо, но ние трябва да имаме някакви средства, за да го предотвратим. Сега, това също, предотвратяването също е свързано с развитието на науката. Т.е. пак е свързано, защото наука без финансов, без бюджет няма. Нали. Сега, науката може много неща да предвижда абстрактно, нали, но в Швейцария, нали, да, в това не е наука, а това е нещо технологично, нали. Да, но все пак, нали, приложено с приложение на някакви научни технологии, които са изработени. И тогава въпрос, който се задава в крайна сметка, не е толкова какво трябва да предвиди и как да го предотврати, а какъв бюджет отделяме за дара. Какви пари отделяме за това? Защото и предвиждането, и предотвратяването, всичко е долари, така грубо казвам. От това зависи в колко голяма степен и в каква голяма резолюция ще влезе, нали, в едното и в другото. И затова изведнъж се оказва, че всичко е въпрос на приоритет. И този приоритет няма как да е на мене, Стоян Ставро, на тебе, Любо, на Мира и така. Той е приоритет наистина на общината, на държавата. Тоест, ако на държавата това и е важно, няма смисъл да обвинява общината, че не е предвидела, ми да намери начин, нали, или пък да има някакъв данък бедствие. Нали, местна такса бедствие. Нали, евентуални бедствия. Нали, смисъл да плащаме, дайте да. Нали, това е политиката. Значи трябва да намерим някакъв инструмент, в който ние да направим по-предвидлива общината и по-готова да се справи с това бедствие, като го предотврати. Да, и затова, нали, за мен този спор всъщност е изцяло политически. И затова, пак казвам, не е комуникационен проблема, макар че той има някаква комуникационна част, а е въпрос на приоритет. Ние в момента борим бедност. Примерно, енергийна, всякакви други, такива въглищата да живеят, нали, и така нататък, защото борим бедност основно. Нали, обаче бедствията, нали, бедността е много по-първична, много повече усещана. Бедствията се помнят, ние като че ли не стигат пари. И кой ни ги дава? Нали, Европейския съюз. Да, то може би превенцията, както във всички останали случаи, изглежда като пари дадени на вятъра. Защото толкова имаш успешна превенция, особено, нали, то дал си някакви пари за превенция и гледай, не стана нищо. И си такъв дебата тъпото, повече няма даваме пари за превенция. Не. Би трябвало да се радвам, че не е станало не, нищо. Не, съгласен съм. Въпросът е, че в крайна сметка, нали, то трябва, наистина Стоян е прав, нали, трябва да се гласува някакъв бюджет, така че нещото, нали, да бъде предугодено, нали, предотвратено, прочее. Мен по-ми е интересно, как по дяволите някой може да дефинира подобен бюджет. В смисъл, как изглежда тази калкулация? В смисъл, идва примерно Гойко Горисов и съответно казва, нали, ето имате толкова пари, правете с тях, влезте в този бюджет, или се започва отдолу нагоре и се казва, ето тук потенциалните вреди биха били толкова, или се тръгва от другаде. В смисъл, необходимите мерки просто струват толкова, нали, то е без оглед, нали, на колко би предотвратило или съответно колко имаме, а толкова принципно необходимо. В смисъл, кои от тия три посоки, нали, съответно е подхода изобщо? На две нива е, може би. Едното е, когато правиш превенция и я правиш всяка година, да се вземе предвид това, че генерално ти ще отделиш едни средства, които не са много, но те са ти за почистване, за укрепване, за почистване на речни корета, за укрепване на свлачища, за почистване на пътища, за засаждане на нови дървета, ако има нужда и така нататък. И това са нещата, които на първ поглед, нали, много хора ще си кажат, няма смисъл тук. Обаче винаги има смисъл и всъщност много логично изглеждат, когато се случват. Проблема е, че те не се случват наистина и не се случват, защото отговорностите им са разпределени между различните институции, между държавата и общината. И това е проблем понякога, защото аз като човек, който знае горе-долу къде са границите, мога ясно да видя как на едно място е било изчистено и е стигнато само до някъде. И веднага мога да предположа, че това е границата на общината или е границата на, или е границата на населеното място. Там започва населеното място и трябва
местния кмет да се активира. За мен това е излишно. Някак си затруднява ситуацията, защото може едната институция да си свърши работата, а другата да не е предвидила достатъчно бюджет и да и се наложи малко по-късно да, да си свърши работата. Но от друга страна, по отношение на това да остойностиш колко пари трябва да вложиш, за да, за да посрещнеш едно бедствие, да имаш в хазната си много бюджет, за да може, когато се случи нещо такова, да, да успееш да организираш хората. Бюджета се случва на база на сметки какви специалисти ти трябват при евентуалното бедствие, какви пари са били похарчени при предходни такива, защото за нещастие България има много опит в тази посока и много хора си знаят горе-долу и колко време, и то колко е бизнес, хора им трябва. Не, изобщо не е. Бизнесът ми, то си е, то си е екстремна ситуация, в която всички институции работят заедно и работят най-добре, когато наистина е екстремно. И аз мисля, че точно заради това вече добре са се сработили всички институции и следва да работят заедно и добре и за превенцията. Просто там е малко по-тежко при бюджетиране и при описване на документация, защото когато нямаш извънредно събитие, много тежко се синхронизират документите между местната и националната власт. А когато имаш щаб, който действа целенасочено и спешно при случило се бедствие, много по-бързо се взимат решенията, защото имаш един човек, който случва всичките документации, всичките неща. А всъщност ти говориш основно за разходи, които са направени за да се справим с бедствието. Така ли? Не толкова за превенцията, не. Превенция, да. Защото тогава въпросът ми наистина, ако има такъв бюджет, той трябва да е усвоен. Нали? Хубаво е да бъде усвоен. Тоест въпросът ми е, има ли някой, който всъщност е заинтересован от това да има бедствие? Ако има бюджет за бедствие, а няма човек за няма бюджет за предотвратяване на, на бедствието, може би ще се появи хора, които имат интерес в това да се случи бедствието. Падат пожари. Не, не, няма такова нещо. Обикновено имаш бюджет за превенцията, за тези почиствания, които са на годишна база и за които си казахме. Те даже трябва да са пролетно и есенно време, зависи от от това какво трябва да се прочисти. И този бюджет, който е бил за извънредни ситуации, обикновено остава в резерв и се прехвърля за другата година. Доколкото знам, на национално ниво Главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението си има такъв бюджет и той си е такъв неприкосновен, който при неизползване се прехвърля за другата година, без да бъда съвсем специалист в това. Това работи в някакъв смисъл като държавна застраховка в такъв случай. Така ли? Смисъл, за да се оперири този бюджет, за каквото и да е той, примерно в случай на наводнения, в случай там на пожари и така нататък. За да се удари този бюджет, то първо трябва да се види съответно какви са тия специалисти, които трябва да се въвлекат в това нещо, някакви средства са необходими за да се потуши дадения проблем и така нататък. Но допълнително трябва да се възстанови някаква инфраструктура, която може да е погиваема, да кажем, пътища, язовири и така нататък. Тоест, сметката включва ли съответно тези капиталови разходи, които са направени за изграждане на тези неща, или съответно те по-скоро сметката е само за, за действията, които трябва да се направят, за да, за да се удържи даденото нещо? Това не съм сигурна. Би трябвало да включва и инфраструктурните разходи, защото нали, в Закона за защита от бедствия си се казва, че най-важните инфраструктури, които трябва да бъдат възстановени при прекъсване на всички, са ти пътищата и водоснабдяването. Или пътищата и тока беше. Не съм много сигурна кои от двете са приоритетни, но би трябвало да са включени, но не мога да съм сигурна, защото не съм участвала в сформиране на такъв бюджет. Питам, защото когато говорим за риск менеджмент, обикновено помага да се знае нали, какъв е залога, нали, срещу който се полага този риск менеджмент. Нали, тия две компоненти. Едното нали, е
да, какви са средства, с които не може да се оправим, когато нещата наистина станат много зле. А другото е съответно какво инвестираме, така че да не се стига до момента, в който нещата стигат много зле. И съответно, ако знаем, че могат да си отидат 100 и нещо къщи, защото това е рисков регион от свлачища, от наводнения и така нататък. И съответно знаем, че себестойността на тия къщи потенциално е в рамките на еди колко си лева, че пътищата са еди колко си, че критична инфраструктура, еди колко си и така нататък. Той изведнъж ние накрая имаме така да скажа, един дебел Excel с много-много пари, които дори да не са задължително в скопа на това, което държавата ще изплати на 100%, то тяхната липса и съответно липсата там на, на достъп до препитание, нали, на хората или съответно до, до места, където да живеят, така нататък, това пак по някакъв начин ще ощети хазната. Нали? Дали ще ги ощети като помощ, дали ще ощети като липса на продуктивност и така нататък. Това подозирам, че е изцяло стойностимо. И, нали, ако ги имат тези сметки от двете страни, ми звучи като много по-сериозен инсентив някой съответно да иска да инвестира в това нещо. Аз това се чудя, нали, как изглежда това нещо изобщо като, като калкулация. За съжаление не мога да навляза, да навлезна повече в тази тема, защото наистина не съм била от страна на държавата. Със сигурност колегите от пожарната си го правят това нещо. Аз имам един друг въпрос, Любо, за, за това, за бедствията. Всъщност, някак си изглежда, че бедствията са нещо лошо. Нали? До този момент и затова се опитваме, нали, разглеждаме настъпването им като риск, гледаме бюджети да направим, за да ги предотвратим, после пък като се случат, нали, трябва да, да ги неутрализираме и така нататък. А всъщност, наистина ли са нещо лошо бедствията? Нали, бих искал да, да не, в някаква степен да, да ударя в основата на това предположение, защото, нали, говорим за защита от бедствия. А нуждаем се от защита от бедствия понякога. Защото според мен бедствията не изглежда така наистина изцяло негативно явление, когато говорим за градове или за селища, хай, грубо казвам. Нали, където живеят хора. Обаче, речем, едно свлачеще в центъра на, на някаква планина, където обикновено се случват свлачета понякога. Тя в крайна сметка се случват. Не зависи какъв период от време ще вземем. И това може би има някакъв смисъл да се случват те наводнения, свлачета и пожари. Да. Да, и пожарите, точно. Пожарите, които, нали, имат такива уж, които са оздравителни. Има даже видове, които са пригодили към тях да живеят. Нужна им е даже тая работа, за да продължат да съществуват като вид. Да, фениците, примерно. Да. Познаваме ги, виждаме ги всеки път в зоопарка. Пълно. Въпросът е, че някакси бедствията, защото нашата така тема голяма, която обединява поредица от подкасти, които правим, е градът. И в същото този момент говорихме за бедствията доста време, без да свържим всъщност според мен тая тема с очевидното, че те са неща, които заплащат градовете или най-много, най-по-голяма степен, нали, ако разшира това понятие, селищата. Нали? Там, където живеем хора. Но има места, където дивата природа си е дива природа и като всеки един звяр, трябва да има и бедствия в себе си. Даже аз предпочитам, нали, да запазим някакви кътчета в земята, нали, на които бедствията могат да се случват. И, нали, това да е нещо, в което всеки отива, нали, нали, като знае, че там мога да има мечка, мога да има бедствие и на собствен риск. Има много хора, които знаят, правят специални предавания и те доста добре комуникират, нали, с публиката си. Показват както и от в екстремни ситуации, нали, в бедстващи райони и се справят ен на брой дни, правят си видео, репортажи и всякакви други неща. Тоест има хора, които се радват на бедствията. Има хора, които ценят бедствията. И може би има хора, които държат те да се запазят, нали, да, да има места, в които бедствия се случват. Сега това е някаква утопия, която в сравнение с Карлово, примерно, ситуацията в България изглежда тотално неадекватна. Но най-вероятно, нали, ако засилим тази идея, че ние трябва, нали, да, перфектната държава е държавата, която е преодоляла бедствията си, най-добре е да ги е планирала или даже да направят така, че да не могат да възникнат, нали, да ги е така силна превенция, че вече бедствия в България представи да обявят, нали, тази година полубедствие, до година вече никакви бедствия. Нали, смисъл, това е положение, край на бедствията в България. Нали, дали това би било добре? Между другото, такъв разговор имаш с някои от вирусите. Нали, ако приборим един вирус и го изкореним тотално изцяло, това добре ли? Да кажем, ето, победихме ели кой си вирус. Нали, повече никой няма да разболява това нещо. Но всъщност при бедствията, според мен, бедствията са част от най-дивата, т.е. най-автентичната природа. Стояне, има ли бедствие, да, ако никой не бедства? Това е като шума от една ръка или падащото дърво. Защото според мен, нали, никой няма да квалифицира свлачище като бедствие, ако никой не търпи щети от него. Няма да е бедствие, ще е свлачище. Ще е свлачище. Да. Те се регистрират. На геозащита Перник, онлайн картата, ако си отворите, ще видите със сигурност, че има много свлачища и има те са в различни цветове и много от активните свлачища са във Витоша. Обаче действия по ограничаване на свлачището във Витоша за момента няма.
дали трябва да има или не трябва да има, вече горските по-скоро трябва да си кажат, защото нали, Витоша е природен парк, там действат специфични закони, но там до момента, доколкото аз знам, не е имало укрепване на свлачите. И това е точно това, за което ти разказа. Да, защото в дефиницията, която почнахме с нея, пише, че негативните последици трябва да са, и затова за мен тук е най-голямата проблематичност в последното от изброените, негативните последици са за живота и здравето на населението. Окей, населението. Някой бедства. Не е, не е човека отделно. Да, имуществото, икономиката и последното е за околната среда. И това ми е много любопитно, как нали, пак има антропоцентричност в това понятие околната среда, защото според мен да се избухне, нали, да речем някакъв супер вулкан там някъде в Америка. Какво ще стане с околната среда? Ето отново. Ще стане много топло. Ми, околната среда ще претърпи ли негативни последици? И със сигурност. Мислиш ли, какви сте? Или ние ще претърпим последици? Ето в крайна сметка, ние всичко минаваме в крайна сметка през каква стойност има нещо за нас. Мисто няма околна среда като дефиниция, която е смислена без нас. То без нас не говорим за нищо, то няма дефиниция. Тя спира да бъде околна. Да, обаче ако ние съществуваме в крайна сметка в даденото нещо, ние знаем, че примерно тия жита имат стойност и бихме предпочели да не изчезнат. Нали? Примерно ние се кефиме примерно на тая река там и съответно ако се пресуши, нали, това няма да е супер, защото ние използваме неща. Съответно околната среда има смисъл в контекста на хората. Нали, иначе за природата на цялото е ясно, че всичко е сета. Нас като ни няма, те ще са супер. Правилен отговор. Защото наистина това ме направи впечатление. Всъщност това беше провокация по-скоро, защото е казано не на природата. То всеки път ги тиражира ти неща. Но виж, не е казано, че негативните последици са за природата, а за околната среда. А околната среда, това е природата, която е като огледало, отразява нашия егоцентризъм. Природен, хубаво. Нали, така че, действително, нали, поражението е точно като негативна последица на околната среда, а не на природата. Тоест, за мен в един нали, неоколен свят, нали, в една неоколна природа, нали, всъщност бедствията са нещо напълно нормално. Да, може понякога да бъдат много по-редки във времето, но те нямат абсолютно никаква... Даже бих казал, че са част от кръговрата, така да се каже. И от това, което е довело, нали, според мен, геологическата история на Земята е поредица от бедствия. Нали? И слава Богу, нали, смисъл, защото нямаше сме тук, нали, с тебе. Тоест има цялата Вселена за мен, нали? Ти представи си те... Абсолютно бедствие. Това се представи си, какво нещо това да изригне една супернова. Това ако не е бедствие. Това е бедствие. Добре, че не сме живяли толкова, но кой знае. Сега технологиите могат да направят чудеса. В този контекст, можем ли да имаме някаква такова, как да кажа, смисъл, продължително бедствие? Примерно, като погледнем, да кажем, Венеция, там изглежда, че те хората са в някакво бедствие, което се случва от десетилетия. Нали, те нещата са постоянно много зле. И съответно, то се вижда, че и не стават по-добре. И трябва да се предприемат серия мерки, така че се оздравят там фундаменти, неща и така нататък. Ти най-вероятно си по-запозната с обстоятелствата, нали, покрай техните, нали, драми. Но съответно, може ли бедствие да продължава дълго време? Или то е нещо, което е много локално, в конкретен период от време, може да кажа, че се засича и съответно, което не застрашава в днеска, в 3 часа точно, нали, някого, то не е бедствие. Според нашия закон, ако не застрашава нещо конкретно сега, по-скоро не се класифицира като бедствие. Обаче случая с Виена точно е различен. То реалността там е различна, затова най-вероятно те си имат друг закон. Не съм им го чела, не знам точно как го класифицират, но най-вероятно е по друг начин. Защото при тях, ако ти като специалист не си непрекъснато запознат, нямаш непрекъснат мониторинг и непрекъснати действия, за да го ограничиш последствията, то най-вероятно ще стане много зле. И те непрекъснато си ограничават въздействието, за да може да не е толкова... труден живота им и да не е толкова осезаема промяната, която се случва. А то всъщност и при тях, и в Холандия е много интересно, че средата е изкуствено създадена. Доста антропогенно влияние има, за да може да се реализират градове и да се реализира средата, която ние днес познаваме. И съответно много логично е, че после години по-късно ще ти се наложи да положиш много по-големи усилия, за да я запазиш. Поне
някакси логично изглежда, защото света се променя и ако продължаваме да предпозваме това, че всичко е свързано, когато се случи нещо много голямо някъде по света, то неимоверно оказва влияние и към Венеция, и към Холандия. Нивото на водата в световен мащаб, примерно е... На река Дунав в сантиметри. На река Дунав, но не, в световен мащаб е много важно да се отбележи. И да, те, специално холандците, аз доколкото знам, имат много добра, много добри мерки за това как да си облегчат живота и да правят малко по-малки неща, да имат по-добър мониторинг и по-автоматизирано да се случва това с превенцията при тях. Като нещо, което на мен лично много ми харесва, е схващането за градът гъба. Не знам дали сте... Да, не знам дали сте го чували. То тръгва от Китай преди много години. Даже не... ще излъжа точно кой е човека, който подхваща тази концепция, защото не мога да му произнеса името. Но кръстено е на него и стартира от там, че понеже преди много години създаваме градовете си, тяхната инфраструктура спира да бъде адекватна спрямо съществуващите природни условия. И с течение на времето все повече имаме нужда от повече места, на които да се побере водата, която вали, например. И схващането за градът гъба е да се използват абсолютно, да се направи система, в която да се използва във всеки един момент това, че е валяло дъжд, да се запазва водата и после тя да се оползотворява за нещо друго. Много трудно реализуемо е, защото там, където имаш реализиран град, трябва да направиш цялата инфраструктура на ново, за да може да се реализира това нещо. Но при холандците знам, че имат много територии, в които вече е реализирано това. Отделни малки квартали, малки пълни зони, гъби. Пълни с гъби. Да, холандците имат гъби. Цялостни подземни системи, в които се събира вода, после се изпомпва, когато не е необходима, или пък се поливат растения с нея. За мен това лично е нещо много позитивно и много... много добър старт за това да кажем, че ние умно действаме при действия, при някакви случки, които не са ни типични за ежедневието. Адаптирали сме се. Това ще се нормализира и според мен това е бъдещето. Покрай климатичните промени. Трябва да се учим от такива хора. Между другото, в момента, в който тя каза това и за гъбата, и за Холандия и прочее, на мен ми изкочи в съзнанието някакъв пример, че може би бедствията ние ги третираме като по-скоро някакво такова заболяване на града. Примерно да кажем, имаш някакво наводнение и прочее, ние трябва да се справим така, че да се върнем към business as usual. Докато като погледнеш примерно Холандия или Венеция или примерно други градове, които имат такива ендемични проблеми, то по-скоро е някаква форма на палиативна грижа за тия места. То там по-трудно ще стане по-добре и евентуално може с изцяло преправяне на цялата инфраструктура, това, което те са направили практически на места, ти трябва да пресъздадеш нещо, да родиш нещо ново, така че то да може да се справя с тези неща, така че отново да е бизнес as usual там, но до момента, в който не го направиш, пълно Венеция, докато не си направят там реконструкция на тия фундаменти, които са им там от маса години и така нататък, те практически ще са в период на полуразпад до момента, в който не се разпаднат. Ами всъщност това е, нали, така динамична устойчивост, според мен, която пак казваме част от този процес на адаптация. Защото, нали, ние уж предотвратим, нали, климатичните промени, но май няма да ги предотвратим, защото пак сме много виновни, ама сме всичките в един кюб и няма кой да не управлява и така нататък. И поради тази причина най-накрая ще дойдат 20 метра нагоре, 20 метра, някакви на морското ниво и прочее, ще назалеят. Нали. В един момент ние наистина това нещо, което сме го третирали като някакво бедствие, ще се превърне в нашето ежедневие. Ще видят всичко далеч от морето е провинция. Ще дойде провинцията, нали, при морето и морето при провинцията. Но идеята ми е, че всъщност част от тези, нали, едни от стратегиите за адаптация, нали, към тези неща, които следват, нали, точно това, да гледаме хора, които живеят всеки ден в бедстващи райони, нали,
как се справят и да го приложим това нещо, нали, в нашето близко, средно или далечно бъдеще. Така че тогава наистина как ще пожелая да живеем в свят с бедствия, защото тогава няма да има бедствия. Може би, или бедствията ще са някакво ново ниво нали, в тази игра, като играем с бедствията и не знам какви ще са те, още по-страшни. Нали, наистина страшно, защото сега може би бедствията наистина не са онова, което биха били бедствията след 100 години. Е, едно време какви бедствия имаше, но в обратен смисъл ще. Какви хубави, леки, такива приятни бедствия да направим една новина, нали, да поговорим. Супер. Нещо, не, малко екстремно преживяване. А тогава се развълнуваш. Да, абсолютно, от този скучен живот. Нали. Докато, нали, според мен, действително има такива места, в които може да видим как сме увсекидневили бедствията и сме ги превърнали в начин на живот. Нали? Там сигурно ще е бедствие, ако знае, че не влезе вода в... Ти представиш си как ще изглежда Венеция, ако няма вода. Нали? Той туристите сигурно... Не знам, това дали би било бедствие, не знам, какво мислите. Ако изведнъж водата в Венеция пресъхне, това ще е суша. Пак ще мирише между другото. Там е... Сушата е бедствие също. Там сушата е особено бедствие. Да, би било странно. И те се придвижват предимно по вода, така че би било бедствие, защото няма да може да се придвижват. Да. Ще изварят им от АТВ-та. Ще им дадем от търновските. Добре, Цел, какво е... защото минахме през примери за Австрия, Венеция, Холандия, Китай, гъби, неща. Нали, в Велико Търново установихме, че е гадно. Нали, но... В крайна сметка, какъв ни е ендгейма? В смисъл, какво искаме да постигнем, като, нали, ако си представяме, че имаме безкрайно количество ресурси, време, нали, интелектуален капацитет, социален капитал и прочие, нали, красиви фрази. Нали, смисъл, ако имахме всичко на разположение, нали, каква е утопията, която бихме искали ние да съградим? Как изглежда тя? Може би... Бихме искали да имаме по-малко бедствия, да знаем как се работи за превенция, да се работи наистина за превенция, адекватно, на време, всяка година и да намалим ефекта от бедствията, защото няма как напълно да избегнем. Нали, нещо, ако не се случи, то нещо друго ще се появи. Няма как напълно да избегне бедствията, но дори да се случват, те да са по-малки, да са обозрими и да се умеем да ги насочваме. Ако можем да насочваме по някакъв начин водата, въпреки че тя с годините е доказала, че е много трудно това да се постигне, да успеем да насочим там, където може да има последствия, да не е за хората пряко. Там, където може да се случи нещо, което не е благоприятно като действие и като въздействие, те е по-скоро на територия, за която после по-лесно може да се възстанови. За мен лично е това най-общо. И с работата си за това нещо, ако можем да подпомогнем и процеса по избягване на... да ни се превърне обществото в едно голямо бедствие, защото ние по-рано си казахме, че малко или много сме си егоисти и всеки си гледа себе си и малко трудно работим в екип. Може би, ако работим за превенцията и за всичко, което си говорихме за бедствията, да поработим повече и по-заедно за постигане на заедност в едно общество. Да, между другото, интересно, че го споменаваш, че обществото може да е бедствие. Преди почнем разговора, ти споменах за едно проучване на Международната банка, където нали, топ 3 или там топ 2 от съображенията бяха едното, беше свързано с номер 1 беше свързано с климатични промени, дори в краткосрочен план от 0 до 2 години. Другото беше свързано с такива extreme weather events, нали, смисъл неща свързани с именно бедствия. Но едно от другите ключови на първи места, сега не мога да цитирам точно кое е, но може да го пуснем като коментар към подкаста, беше свързано именно с някакъв такъв разрив в социалната кохезия, нали, съответно, в точно тая единност на обществото като един от ключовите проблеми, които хора идентифицират. Явно то е вид бедствие, наистина. Ами, може би да. Да. Според мен, тук сега вече трябва да влезе закона в отново, с който почнахме. Може да излезете и аз ще разкажа. Всъщност има разлика между бедствията и тези, време, защото това се говори за бедствено положение и за извънредните положения, които могат да са причинени от различни фактори, включително тероризма е едно, ще кажете бедствие. И сега почваме да разширяваме твърде много понятията за бедствие, а то все пак си има някакъв гьол, в който трябва да седи. Тоест има други такива институти, термини, понятия, които стоят за такива
специфични кризи. Нали, кризата може би е най-голямото понятие. Всъщност, има, знаете, има държави, в които има закони, които уреждат кризите. Как се справим с кризи. Но кризата е много... Ето, това вече е широкото понятие за бедствие. Да. Но всъщност в кризите има много неща. Нали, пандемията, която ми се случи, не беше бедствие. Нали? Първият ни подкаст от Vox Nihili беше посветен на извънредното положение, което е различно. Там направихме разлика с бедственото положение. Да. Тоест, нали, когато става въпрос за обществени феномени, тоест не е намесена природата, нали, дивака, нали, в гората, нещо, което изригва и не е неудържимо, нали, обикновено. Аз наистина бих правил много внимателно тази разлика между авария и бедствие, защото аварията е свързана с дейността на човека. Не направихме, между ние направихме, ама не е нужно. В смисъл, има в закона, може да се прочете. Не. Винаги може да се реферира към закона. Важно. Важно е и се налага. Но идеята ми е, че всъщност, нали, трябва да внимаваме, когато разширяваме това понятие за бедствие. И то, според мен, е много тясно свързано с природата. И даже бих казал, както Латур казва, нали, с оная гея лошата. Природата, която изведнъж търпи нашето въздействие върху лошо. И в един момент възстава и казва, виж сега ще ви променя живота, да видите, нали, как мога да бъда, нали, както съм спокойна и мирна, и вие си живуркате тук и се чуете, нали, какви проблеми да си решите в мола. Нали, ей, сега ще ви покажа, нали, проблемите в гората. Нали, в вашия град ще го разруши, така натък. Тая гея, казва Латур, скоро почина, за съжаление, казва, става политически субект. Нали, и това вкарва бедствието като някакво поведение в кавички на природата, с което тя иска да ни каже нещо за нашите действия и съответно става и политически игра в нашите социални взаимодействия. Но не бих казал, че ние сме бедствие за природата и едва ли не бедствията е решението, което природата предлага, защото и това може да е вариант. Тоест, нали, почваме вече да си играем с бедствието като термин и той става твърде неуловим, според мен. Защото ние също сме бедствие. Какво правим тогава? Нали, не, само ти план, си бедствие. План, с който да се справим с бедствието, човек. Преди влезем в твърде абстрактната част на всички сме бедствие и природата е бедствие, ние сме в бедствието и всички сме в себе си. Всичко е свързано. Всичко е свързано. Мисля, тук мен ми беше интересно това, което ти спомена, че нямаме заявката, че може да няма бедствия. Мисля, всичко е просто менажиране до някаква степен. Е, да, де, ама пък в момента не правим ли някакво своеобразно, ужасно планиране с серия от дейностите ни, които просто не са на местата, където, нали, предотвратяване на бедствията е в картите. Мисъл, примерно, Венеция конкретно е бати тъпия пример. Бе, за чий точно там има град? И това просто звучи като тъпа идея. Мисъл, това се едно да направиш, нали, точно под изригваш вулкан, да си направиш, нали, селище. Ама виж какъв туризъм има. Може да е много красиво, но най-вероятно риск менеджмента не е супер. Нали, най-вероятно е труден. Да, да, и най-вероятно невъзможен на серия моменти. Нали, смисъл, на всички 120 години просто нямаш град. Нали, тоест, свързано ли е този риск менеджмент в момента и с потенциално планиране на къде се разширяват изобщо градовете? Нали? Прямо да кажем, от тук към Равнополе, като тук имам предвид центъра на София, нали, към Равнополе прямо има безкрайно количество подпочвани води. Не знам там адекватно ли се строят производства и съответно серия там складови бази и така нататък. Там ли е място, където искаме да ги строиме? Тоест, има ли като част от чисто позволителния режим, примерно за разрастване на градове и там полагаме някаква инфраструктура и така нататък, мисли ли се в контекста на точно менажиране на риска? Мисли се, да. И то трябва да се мисли. Това е съвсем естествен процес. Може би първото нещо, което мога да кажа, е, че в устройствено отношение, къде на тебе ти е позволено да стоиш изобщо, си има план, който за всяка община си казва. За Столична община общия устройствен план, последната му версия е 2009 година. Там има едни зони, в които е позволено ти да строиш, те са за жилищни нужди, едни зони, които не е позволено, едни зони, които са защитни, които са защитни територии по край дерета, които са били отводнителните дерета на планините и така нататък. И както и производствените, всякакви видове зони имаме. Дали ще правиш малко производство, дали ще правиш спортна зона, това са различни устройствени зони. И специфичното нещо, което установихме при анализите, защото сме правили такива анализи, е, че преди време
тези зони са се определяли на база речни корита и на база потенциалните рискове, само че рисковете са статични. Тоест данните за рисковете са малко статични в момента, което аз намирам за проблем. По принцип правим едни анализи, които са с някакви данни, които са актуални към определена дата. Изкарваме едни резултати и те ни казват дали трябва да имаме дали трябва да се планира годишна вълна, 5-годишна вълна за разливане на реката в еди си какъв радиус или в друг радиус. Вълна? Какво е това? При рисковете от наводнения се определят едни полигони на вълни на разливане на реката, т.е. излизане от коритата, как ще излезе точно. И това се разработва на национално ниво. В басейнова дирекция се държат тези данни. Те просто са статични, защото данните са статични. Прави се моделиране и се подават едни крайни формати, едни крайни полигони, които ти дават точната траектория евентуално на водата, на разлива на, река, на една река. Пиково натварване, някакво такова. Призванредно. Това е призванредно. Да. Призванредно, мисля, че бяха 5, 10 и 100 или... Съжалявам, обаче, забравя годините. Годините, на които може да се разлее, като... това се, има много изчисления за да се постигне, но най-големият проблем е, че то е статично и че когато го направиш през 2018 година, не го актуализираш на всяка година. Mm-hmm. Не можеш да го актуализираш и на всеки месец. Плана за предвиждане на Столична община също е така. Той се разработва 2009 година и важи 20 години. И за мен лично трябва малко по-начесто да се правят тези прегледи. Все още актуална ли е актуални ли са заливните зони, които са сметнати преди години или трябва да се актуализират. И при анализите, които направихме, видяхме всъщност, че има нужда да се актуализират, защото едно от наводненията, което се случи 21 януари месец в северната част на Столична община, показа, че наводнението, което се е случило, изпълва заливната зона и дори излиза извън нея. И влиза в територии, които са предвидени за строителство. Което е проблем. Има късмет, че няма... имаме късмет, че там все още няма строителство, да. Но влиза в територии, които са с разрешение за строителството по общия устройствен план. И тогава си говорихме с много специалисти, включително хората от пожарната дирекция, че все пак тези неща трябва да се предвиждат и трябва по-начесто да се прави тази сметка все още може ли тук наистина да се строи или не. И трябва да има малко по-големи ограничения за зони, които са в потенциален риск, които дори са, може би, в някаква периферия от заливната зона, за да може да се предотвратят едни материални, пък, нали, не дай си Боже, и други последствия. Но това не значи, че в смисъл, колкото по-учестен е, нали, този план, или там каквото и да е, то е риск асесмент, това не прави ли преведимостта от инвестиции прямо в дадения регион просто невъзможно? Мисля, ако всяка година излиза, да кажем, някакво стойностяване, сега ето какви са разливните прочие граници на река, или ето, нали, какви са рисковите там региони. Има ли за пожари, подълно нещо? Няма, но би трябвало да има. Предвижда се да се направи, мониторингови, да се направят мониторингови точки, които да проследяват топлината на пожарите. Това е доста. Но мисля, че те ще хващат по-скоро върхови пожари, защото най-голямата топлина е отгоре, върху територията, която се наблюдава. Но може, някакви симулации за това, като се запали тук, какво ще изгори. Но добре, Любо, продължи. Защото не, беше интересно, не знам че на практика, за симулациите. Дали, да, наистина наводненията са най-важни, но има и пожари, които стават. Ето ще стане един пожар. Да, заповядай. Не знам за тази господине. Симулация, защото тя пък зависи от вятъра. Да. А не знам данните с вятъра точно как се постигат. Просто не съм навлизала много дълбоко в тази тема. Но по принцип си прав, че ако има всяка година нови територии, това прави трудно предвиждането, но пък е по-добре, айде така да го кажем, не да се актуализират напълно
зоните, в които може да се строи, а непрекъснато да имаме един мониторинг на, на ситуацията, на даденостите, на заливните зони, на регистъра на отминали наводнения, с които може да си смятаме какво може да стигне, докъде е стигнала водата преди, което все още нямаме. Така, няма такъв регистр. Нямаме го дигитален и нямаме го актуализиран и в да, бе, хората правят какви не симулации, извинявай, като пуснат на зайци колко ще се разпространят за 5-6, за 5-2. Нали, смисъл, правят ама такива глупости като симулация, нали, с изкуствен интелект. Аз трети път го повтарям вече, явно тук ми е платено за това. Но, но смисъл, ти не мога да разбера как тези неща, които са, плачат си за изкуствен интелект, как не са, нали, свързани с някакво технологично инвестиране от страна на държавата, на общините? Свързани са и се прави, просто все още не е готово всичко. Точно са за три, иначе иначе се работи в тази посока. Но да, през годините се работи много в посоки на различни системи, които според мен отново ни дават статичен поглед, въпреки че има системи, които гледат датчици на нива на реки. Все пак нямаш автоматизиран поглед върху всичко общо на куп. Което аз знам, че много хора и в различните институции споделят моето мнение, че това трябва да се направи, че е предвидено вече. Въпрос на време всичко да се направи. И да. Добре, толкова, да. Ако да кажем, че имате тия измервателни станции, дигитализация на събирането на тия данни и съответно имате един чудесен дашборд, примерно, където във всяка община стои показване точно какви са разливните зони, какво се случва там с пожарите на Ставро, зайците къде са, нали, цялото това нещо и съответно, като го имате това нещо, какво, мисъл, как това е actionable? Мисъл, да имате го. Примерно, ако говорим голяма точка къде може да се застроява, нали, то в крайна сметка трябва да е свързано наистина с този план, който ти каза по-рано. И съответно той не може да се променя твърде често. Нали, мен това ми беше идеята преди малко. Обаче, ако просто го имаме като информация и да кажем, ти си купила имот и вече е в разливна зона. И сега, като знаете това нещо за този имот, нали, ще отидете и ще кажете, знаеш какво, вече не може. Не, смисъл, или мисъл, какви са мерките, които ще се. Разбирам, че има липса на информация в момента, но не ми е ясно как би се използвала тази информация по различен начин от, нали, позволения да се строи и така нататък, което е в момента също обстоятелство. Ще се използва като ако един имот попада в зона за заливане, и има изследвания за това дали в зона за разливане, защото реката би излязла от коритото си или защото има много високи подпочвени води, ще може да се каже има ли възможности наистина да се строиш в този имот или по-скоро трябва нещо друго да направиш в него. Защото ако имаш много високи подпочвени води, това би било риск, защото наводненията от високи подпочвени води са много тежки за овладяване. Обаче ако е в риск, защото реката може да излезе от коритото си, тогава има много други мерки, които ти да подпомогнеш по тази да превенция, да нямаш, да няма разливане на реката там, или пък да излезе реката друга, 2-3 км по-нагоре на коритото си, извън със самото корито, за да се предотврати тази зона. Това е всъщност ли това, което беше измери, за да управляваш, нали? Смисъл, това е много често. Не прекъслявам се едно устройство да си мя пулса, нали? За да мога после да предприема някакви действия по управление на сърдечната си дейност, да рече. Но всъщност, използва ли се това в България? Така, по-скоро не. Използва се, да. До 87-ма година, примерно, са действали едни правила и норми за застрояване на сградите. След 87-ма година се правят промени на база на знанието, че България, България попада в зона в сеизмична зона, има рискове от земетресения и е установено, че трябва да отговаряме на по-високи стандарти за тези рискове и се променят правилата, по които можеш да застроиш. Дори да попаднеш в такава зона, твой имот да попадне в такава зона, трябва да изпълниш повече регламенти, за да може да застроиш някаква сграда. Има ли земетресения в България, между другото? И те остават повече следи, като че ли от наводненията. По-дълго време трябва. Някакси едно време земетресението. Да, те са исторически малко явление, докато някакси по-злободневни са наводненията, като че ли докато нали, земетресението или коя си година, слава репери исторически слага. Но всъщност това, което пита, аз бих попитал точно обратно на това, което пита Любо, всъщност това актуализиране на информацията не прави ли всъщност по-лесно управляема
така да се каже, бедствената ситуация. Защото да, нали, прави по-сложна, но всъщност точно обратно. Mm-hmm. Мен се струва, че ако аз разполагам актуална ситуация, какъв е смисъл да знам аз 87-ма година, примерно, че били ели какви са данните и така. Това са преди 30 кусур години, нали, смисъл. Mm-hmm. То ти обикновено не знаеш, ти не ги разбираш тези неща и не ти трябват, на специалистите им трябва. Да, ми на специалистите, да, имам предвид специалистите. Аз по-добре да не ги знам, че кой знае какви глупости ще направя с тях, като ги знам, нали, така факт, че като се знам. Но не, идеята е по-скоро, че наистина според мен това да е актуална информацията, помага при управлението, не пречи. Затова не можа да развира на любо въпроса, защо пречи за бюджета. Аз нямам аргумент, че пречи. Ага. По-скоро, какви са мерките, които могат да се направят на база на това нещо, защото прямо аз наизуст мога да сета за неща. Не са, освен разрешителния режим за имущество, нали, там, за купуване на земя и така нататък, също се сещам и, че това директно може да е нещо, което може да се подава към застрахователни дружества. Нали, по този начин те да могат да остойностят вече риска и съответно да се разграничат, защото ти ако нямаш тази информация, нали, ти за тебе практически, нали, в рамките на някакво огромен парцел, нали, всичко с еднакъв риск. Да, да, ама единия бастун е на подпочва и води, докато другия не. И съответно преди един ще му е много по-евтина за страховката. И това нали, води до по-адекватна по-адекватно мъжение на риска. Няма да печели за страховка. Според мен може защитени зони да се създадат. Нали, смисъл може да се вкара в някакви по-различни режими, нали, в които да няма достъп. Нали, ограничава се достъп, защото така се рискува и човешкия живот, нали, не само сградния фонд. Да, това се нарича специфични правила за ползване. Ти можеш да имаш една устройствена зона, в която обаче като насложиш отгоре слоя с рисковете, да кажеш, а тук е много специфично, много е рисково, трябва да сложим специална зона за управление и да добавим към устройствената зона специфични правила. Ако ти искаш нещо да ползваш, ако все пак можеш да застроиш в някаква зона, трябва да изпълниш тези специфични правила. Mm-hmm. Ако не можеш да ги изпълниш, то тогава по-скоро няма да строиш. Една малка ядрена централа. По-скоро не. Подпочвени води. Супер. Да борим подпочвените води с ядрени централи. Ами, добре, хора, мисля, че стигнахме под почвените води на нашия епизод вече. Дали? Я да проверим. Провели записките. Защото хареса ми, че всички имате записки, нали, само аз стоя като бастун тук с една празна чаша вода. Ти имаш вода. Аз... Значи, че нямаш и вода, значи не сме трябва да спирам. Ако бяхме направили качествено обследване, щяхме да установим, че всъщност нямам вода. Абе, бедстваме вече без вода. Точно така. Ми, освен да благодарим на нашия учтив гост, който нападнахме от третата минута, Стоян Ставро. Аз благодаря. Аз невинния. Ами, освен да благодарим на Станимира, както и на всичките ни слушатели или зрители, които издържаха час и 20 минути да си говорим за бедствия в нашето бедствие, което наричаме запис. За тези от вас, които им беше интересно и съответно искате да правим още такива теми, съответно хубаво е да ни го споделите. Това може да го направите в нашата Facebook страница RatioBG или в нашия Discord канал. За тези пък от вас, които искат да ни подкрепите под някаква форма, така че евентуално да съществуваме и до година, това можете да го направите на ratio.bg/support. Там има серия начини, по които може да ни подкрепите, било то през PayPal, Patreon, прочее. Като ако ни подкрепите през Patreon, имате достъп до нашия Discord сервер. Там има доста яки неща, повечето канали са Unmitigated Disaster, но са супер интересни, силно ви препоръчвам да ги видите. Благодаря и до следващия път!